Знаеш ли, защо го наричат апостолът? Не герой, не войвода, не цар. Апостол. Апостол на свободата. Това е Васил Левски. Роден през 1837 година в Карлово, един човек, който промени българската история. Не с армия, не с трон, а с идея. Без него нямаше да има Априлско въстание. Без него българите може би нямаше да се освободят сами. Това са думите на Захари Стоянов, който написа Васил Левски, дяконът, черти от живота му. Но как стигна един дякон от Карлово до тази историческа роля? В средата на 19 век българите били от векове под османска власт. Българите искали свобода. Но как да се освободят? Идвали чети от други държави. Хаджи Димитър, Стефан Караджа. Млади мъже преминавали Дунав, за да вдигнат въстание. Но били разбивани. Левски виждал това и стигнал до различен извод. Революцията трябва да се подготви вътре в България, от самите българи, от техните селища, от техните хора. Но първо трябвало сам да опознае България. И тръгнал. През младините си участвал в легията на Раковски, бил знаменосец в четата на Панайот Хитов, учителствал в Карловско и в Добруджа и обикалял българските земи. Опознал народното страдание, опознал хората, опознал страната. И през май 1870 година Левски преминал границата. С една цел – да изгради нещо невиждано в българската история. Мрежа. Тайна организация. Цяла вътрешна революция. Той създал вътрешната революционна организация с център в Ловешкия комитет. Помагали му младежи като Ангел Кънчев и Димитър Общи. И ето как работел апостолът. Бил с почти среден ръст, с широко чело, с сини очи, с руса коса и руси мустаци. Говорел български, сръбски, румънски и малко турски. Не пиел вино, не пушел тютюн. Живеел по строги правила. Минавал през селата дегизиран. Според поета Асен Босев, тук търговец, там овчар, тук с чалма ефенди ставал, там с кобила като въглищар. Но навсякъде оставял по един комитет. Малки тайни групи. Невидима мрежа. Всяко село една клетка. Всяка клетка готова за бъдещото въстание. Захари Стоянов пише: не му се дължи учредяването на всичките тайни комитети из България. Той образува първите български борци. Но Левски имал и нещо повече от стратегия. Той имал визия. В програмата на вътрешната революционна организация, написана през 1871 година, пишело, че бъдещата българска държава ще бъде демократична република, народно управление, и че в нея българи, турци, евреи и всички други народности ще бъдат равноправни в вяра, в народност, в гражданско отношение, във всичко. Един общ закон, избран от всички, за всички. В средата на 19 век на Балканите дякон от Карлово мечтаял за такава република. Но мечтата му беше прекъсната. В края на 1872 година, след обира на турската поща, османските власти започнали безмилостно преследване. Над 60 души били арестувани. И сред тях, в село Къкрина, бил заловен и Левски. В София го изправили пред извънреден процес. Осъдили го на смърт.
Присъдата била изпълнена на 18 февруари 1873 година. Апостолът беше обесен. Но идеите му останаха. Опитите да се намери заместник на Левски се оказали неуспешни. Някои комитети преустановили дейността си. Мнозина дейци се оттеглили. Дори Каравелов започнал да изпитва съмнения дали българите могат сами да се освободят. И тогава, сред последователите на Дякона, се откроил един млад поет от Калофер – Христо Ботев. Само 3 години след смъртта на Левски, георгиевските апостоли подготвили и обявили априлското въстание. Захари Стоянов пише: те тръгнаха наготово по пътеките на Дякона. Защото комитетската мрежа на Левски беше готова. Хората бяха готови. България беше готова. Затова казваме, без него нямаше да има априлско въстание. Без него България може би нямаше да се освободи сама. Това е Васил Левски, апостолът, дяконът, великанът от Карлово. Един човек, който вярваше, че малък народ може да промени съдбата си. И го направи. С идея. С отдаденост. Когато следващия път минеш покрай паметник на Левски, спомни си. Не само за човека, а за идеята, която го направи безсмъртен.